Нет, ты, пожалуйста, посиди, пока в полях. А как ее закрыть? Пошли. Шестотин човека напускат хотела, аз съм ги организирал. Направих това, което не беше моя работа. Но като виждам, че няма кой друг да я свърши и ще стане скандал, съм направил който трябва. Това, което го направих, бях го предложил и, и на министъра, когато бяхме при него на среща, че ние не искаме да наслушат, искаме да начуват. Ако ние се чуваме с тях, просто ще си помагаме. Значи, това, което ние искаме да направим, да помогнем на държавата, да премести тези хора, както е сега аз ги правя и другия човек, който ги приема, всичко и транспорта е за негова сметка, и за моя сметка. Нали, всичко щехме, няма да се организират транспортни фирми и така нататък. Програмата от 1 юни е просто, не знам как да кажа, 15 лева с 3 хранения е невъзможно в нашата държава да се случи. Не може да се случи. Призовавам държавата, ако си е в ролята, защото в момента ние изпълняваме нейната роля, като един вид домове за тези хора, да бъде така любезна да продължи програмата поне още един месец, за да може адекватно да се намери решение. Тъй като само аз настанявам 600 човека. 600. До 1 июля. Потом мы посмотрим, если у нас будет в Украине безопасно, и мы сможем вернуться домой, мы будем возвращаться в каждый из своих домов, потому что мы очень хотим вернуться, но пока у нас нет возможности, у нас оккупированная территория. Да, спасибо огромное нашему отелю, администрации Арману за то, что дает такую возможность, особенно тем людям, которым сейчас нету дома и нет возможности поехать домой. Что мы можем переселиться и еще какое-то время находиться здесь, в Болгарии, в безопасности.